Здравейте хора, днеска ще играм на Clash of Clans. Съжалявам, Здравейте. че съм толкова слаб. Ама... Тук снимам и с Master BG и ще играем малко Clash of Clans. Днеска снимах на Clash of Clans, но ми беше тъпо, не знае какво да играе, пак ще снимам. Да, и сега ще отида на другото село. Където е по-развит. Да. Така. Ще снимам около 15 минути, нали? Да, 15. Аз почвам батъл. Да, започваме батъл. Моята армия е по-хубава. Ха-ха-ха. Вот такова. Било. Нали хора? Брат, на тебе се западат някакви мега лесни, аз те искам. Бе. Аха! Я виж, моите имат кръшър, мършър. Ко нямат тесове. Да, я искам толкова слаби да ми се падат. Съжалявам. Ама все пак ти си 400, аз съм 900. Кой е 900? Купи. Няма да успя да го взема. Колко време се развих, хора? С малко помощ. Хора, да знаете, сега снимаме в един и същ момент с мастера БГ, аз играя на моя си телефон, той си играе на неговия. Да не кажете, че после само да не стане така, че аз му играя. Молява. Аз му взимах звезда. Той си има свой телефон, аз си имам свой телефон и той игра. Може да се чува двойно. Да. Ама... Ние сега сме у мастера, играй ми. Малко късно ще бъдат качени 10 клипове, ама 10 някъде, не знаем. И така, дами и господа, направихме 100%. На мастера да не кажеш, че ти нещо е много слаб. Той не иска да си го направи, да си направи YouTube канала. Да, на Clash Royale. Бъгна ми. Извинете хора, оправи се. 25 000 голд и... Опа, без да исках. И така. И ще си купя Ето ме хора, извинете, че мокнах за малко, ама ми спря за малко Clash of Clans. да. Ето влизаме. Ако гледате този клип, като качим този клип в YouTube, гледайте го И се абонирате. Дайте. Да се абонирате за два канала, които са Георги ГТБ, главни букви. ГТБ, да се абонирате за... И Мастера БГ. Да, и Мастера БГ. Той е Мастера БГ, аз съм Георги ГТБ. Не се объркате. Да, по-точно. Аз загубих. Аз съм го взимал на 56, той на 62. Аз нямам такова. О май гаш. Плащам Тук джеб. се завършва мачката. Да знаете, предния клип пак бяхме пак май бяхме с Мастера. Някои от клиповете ще бъдем заедно, хора. Извинявайте хора, но тук ще загубя. Както виждате. Добре, беше познаме тук. Арчар Тауър. Да, ама пак пак може би ще... Хора, не можахме да вземем кулите. Така че нищо. О, аз май ще успея, не, няма. Може да ни се пали някой друг. Ако то сгубиш, да признавам с 15. Аз направих 42. 100% на друг ще бъде. Или на... Да. Той ме е взимал на 50. Брат, иска да направи една победа да съм макс на
Builder Hall 4. Колко ще имам? 15 минути. Да, още малко. Тук още малко. Още 10 минути. И така, сега какво да правя? Ето аз правя батали, той се прави базата. И така, хора... Уау, то си има стени на 3 левел, да фак. Вау. What? Съжалявам, че съм... Да, моля, една звезда. Какво направя? Но човека се прави Builder Hall 4. Разбирам го. Да събирам за едно нещо. Ама тук ли бе? Он за контеста. Знаете, той е толкова слаб, понеже бърза да се дигне Тонхал 4, за да играе в новото село. Но иначе ще да е пъти по-добър. Да, предния на 42, сега е 45. Ай после 50, моля. Не. Е бавка, бате. Добре бе, човек. Взема на... Да, и аз сега ако загубя, падам 700 и нещо. Съжалявам, хора, за малко. Какво стана? Не знам, човек. И ето ни, хора, паузнахме за малко. Уау, човек! Какво е? Нещо... О, фак. Садна ли са? Да, и то бая. Аз ще го взема на 40-те. Да се ми топята, бе. Снимай ми, бе. Дай сега 40-те. Съжалявам, хора, сестра ми тук ми каза едно нещо. Не сте го чули, не сте го видяли. Те пак ме взема са го чули, тя ни викаш. Нищо. Да, ай бягай бе. Нали бе, човек, взил майна много. Не знам. Не ме интересува. Фушка, бе. Абе, няма, бе. Хората си играй. Та ще ме би. Ще събирам пари. Дай да видим наш обикновеното. Поле, човек. Както виждате, аз тук съм макс. Дами и господа, ще се опитам Горе-долу. да събера 900 000. Няма да можеш. Той е за Builder Hall 5. Уау, Макс. То Макс е левел 5 Builder Hall. 5. И тогава да може... Добре бе, т.е. колко ще... И хората като го кажат, той вече е готов. Да. Дами и господа, остават 7, 5, айде да кажем 0 секунди остават. И почвам батъл. Да си лесен. Опа, аз вече играя, не забравих. Да бе, брат, много лесен направо. То направо ще ме усери. Кърчи на Макс. Ако искате да намаля малко, защото шуми. О, аз не съм се го пускал. Ако слушате на слушалки, да не ви толкова активно. И ако искате да намалим... Тук съм пуснал малко звук, поне забравих, извинете. От те са черки тук на мачка. Ти намали ли? Не, аз се усилих. Аз въобще не бях пуснал. И така, О, хора, ще го взема на 2 звезди. Yes, бе. и така, хора, сега дай Боже нам повече да сме... Добре, взима го на 73. Това е вече голям шанс, ама много голям да го бия. И дано, хора, моля. Дай Боже. Хайде, най-накрая се прави Builder Hall 4. Хайде, бе, хора. Който е Builder Hall 4, да казва. Защото аз така нататък съм. Вау,
Аз ще мина малко Clash Royale. И после ще снимаме на Clash Royale. Добре, ари, хайде снимаме с малките си акаунти. Добре, хора, после ще снимаме, не знам, днеска или утре ще... Ай, днеска направо. И сега как свърши този клип. Да, може утре или днеска да го пратим, да го пуснем в YouTube. И така, на 44 съм взел. О, хора, аз съм... Имам Макс. Айде, довиждане. Не дай. Още малко е. Добре, както искам братовчет ми. Дай да направим една истинска игра, ще направим една истинска игра. И тук в първото селце. Добре, ще направим. За което тук направи в мултиплеер. Също е. Хора, извинете, ама той Том Хаус 7. Мога да го взема. Айде няма. Хора, знам, че и Том Хаус ми вънка, ама аз целя 3 звезди. Извинете, ако се бъркам някой път с Том Хаус и Голден Хаус, ама... Дами и господа, ако знаете, че толкова ми е слаба атаката, не се чудете, защото много бавно се развивам и затова играем, аз играя по-точно в другото сърце и так много се развивам. И тук не чак толкова много се развивам, затова там и по-хубаво искаме да развия там атаката, да стана по-силна, като братовчето, защото се развил и ставам още по-добър от мене. От тебе. Аз съм слаб. О, хора, виждате, взимах една звезда. То е ясно, че ще успея и 3. Ако искате, се абонирайте за двата канала. Повтарям ми. Георги, главни букви, долна черта, ГТБ, главни букви. Мастър, БГ, малки букви. Да. И вместо Мастър и БГ И така, има... дами и господа, ще го вземем на 100%. Значи, да, 100%. Аз вече го взимах. Беше ми се падва много лесен и аз нападвам. Хора, сега ще направя още една атака. Ако питате, че имам толкова малко пари, съжалявам, не играят на Хора, извинете, ама вече прекалено тъха 8. Не, хора! И Та ми така, бъгва. хора. Какво беше това? Моля те. Дано да се изправя поне на някой лесен. След малко ще спирам клипа, защото 13... Добре, аз съм излязъл. Добре, хора, аз спирам клипа. Моя приятел и той след малко. Добре, хора, чао.